дясното, или поне да кажем консервативното, не може да има разказ друг за бъдещето, освен че ще оправи поразиите, които са направили тези преди него. Нали? Това е в основата, то е реакционерно. Мисъл, ние и в един идеален вариант, смисъл, ще са оправени всички простоти, които са се случили и всеки ще си бъде свободен да си прави каквото иска. Което пък, от друга страна, неминуемо води до ляво. Това дори може да се обясни по физичен начин. Когато нещо е оставено да се без никакъв ред, без никакъв контрол, без никакво противодействие, това е ентропия. В смисъл, абсолютно цялата Вселена се движи към своята топлинна смърт. Ако няма нещо, което може да... Ако няма нещо, което е активно и противодейства, т.е. нещо, което активно влага ред в системата, тя неминуемо стига до хаос, стига до извращения, стига до Джордж Флойд. Ако не беше Джордж Флойд, ще да е нещо друго, ще да стига до крайния либерализъм и така нататък. Така че това е нормалния кръговрат. Разбирам, че това не е някакъв хубав разказ, който може да се каже, или дори популистски разказ не е, и че това е страшно да се осъзнае, че в някакъв момент дори тази пак ще се отплесне. Това е. В смисъл, съжалявам, но това е suffer well.